Device locked down. Wall down. Grapple weapon. Strangulate. Remorseless winter. Готово. Минаха ми блидовете, сега мога да спаме спаунс. Мога да спаме стън. Ще спаме стън, нека да дойде шибания лара. Идва педарас. Fear. Deep freeze. Gargoyle. Майка му ще го капни. Бързо. Капна го същия его. Кога го взе, кога го капна той? Същия Това стана веднага, бе, брат. Ил Спардал. Същия бе. Да. Или Лола е това, не мога да разбера. Същия, само че сега игра.